Първа среща с клиента. Представете се. Когато пристигнете, представете се и поставете работните си обувки веднага след влизането си в жилището. Договор за ключ. Ако получите ключ от клиента, попълнете и подпишете документа «Договор за ключ» заедно с клиента. Обиколка на къщата. Изслушайте инструкциите на клиента. Опознайте и запомнете задачите и приоритетите. Местоположение на материалите и препаратите. Прегледайте с клиента какви материали и препарати са ви предоставени, за да изчистите. Ако липсва нещо, уведомете незабавно клиента. Обсъждане на почивките. Имате право на 10 минути платена почивка за всеки 4 отработени часа и половин час неплатена обедна почивка. Обсъдете с вашия клиент кога ще я вземете. Не се предполага да приключите порано, ако не сте ползвали почивка. Начин на комуникация. Ако клиентът не е у дома, оставете бележка или изпратете СМС или съобщение в WhatsApp. Гледайте следното видео сега.